палмичките, предимство на плажа. Ще ви покажа една от опасните риби тук. Салатка. И това се казва, аз го кръстих, още от България, шопска салата по карибски. Ето как изглежда финалният продукт, уникален. Много. Добро утро, приятели! Добро утро от тропиците отново. Това, което показах преди малко, е вид пасифлора или пешен фрут, както му казват. Някакъв вид, не знам, не ги разбирам. В момента се намирам в френския презморски департамент, наречен Гваделупа, който се състои от няколко острова. В момента се намирам на така наречения Гранд Тер или голямата земя. В близост е другия голям остров, който е покрит с джунгла. Този е повече с хръсталаци, по-урбанизиран, който се казва Бастер. И на Бастер обстановката е съвсем различна. Той е висок, планински и заед с влажна тропична гора, вулканичен, като на върха има един вулкан, наречен Софрие, ако не се лъжа. А пък Гранд Тер, където се намирам аз, както виждате, е повече хръсталаци, по-малко влажна тропична гора. Тук съм до някакъв си електрически стълб, забих се в едни хръсталаци. И много малки островчета, като Ладизерат и разни други, които са в близост. Изследвам животинчетата вече, усилено. Ето тук ми са пособията с една епровечица вече с акари и сенояди. Още преди изгрев е. Температурките са горе-долу добре, т.е. сега в момента да е 26-7 градуса. Пак се поти човек. Имаше огромни прилепи тук в тази просека, по която дойдох. Нарадвах им се, но не можах да ги снимам. Преди малко пък имаше едно колибри. Кацна ето тук на тези храсти. Сега ще вляза да изследвам тази странна сградичка вътре. Интересно е сега в България, ако е, примерно може да има погадки от заболена сова или от въобще. Ще видим какви животни има. Там след малко влизам, ето го и челника. Ще влизам в него. Нямам ги мощните на Иван Кюров тук. Само 5 съм си взел. И така, на изследователя се налага да се давира в такива места. Сега тук няма отровни змии и такива разни много мравки и животни, така че си ходя с джапанките за джунгла. Много хубави джапанки. Кърлежи и да няма. Декатлонски, много хубави. От Декатлон е френска марка, затова съм във Франция с тях. Сега да видим какво има тук. О, тук има черупчици от охлювчета, трябва да ги събера после, може би. Вау! Доста интересно. Интересна кула. О, тя е отворена отгоре обаче. Какво е било преди това? Сега е изоставено. Изследователя се налага. Това забравих да ви кажа пък, че това е Варовиков остров. Гранд Тер. Ето вижте, това са такива коралови варовици, с които е изградена тази стена. И целият е богат на много видове охлювчета, ендемити, много от тях, срещащи се само и само тук има стълбички. Интересно. Местенци. И така, продължавам проучването. Тук на входа виждате тия малки фунийки, които са в пясъка, в по-финната част. Това са къщичките на ларвите на мраволъвите. Мраволъвите възрастните приличат малко на водни кончета, но не са естествено. А ларвичките им се заравят тук в пясъка и се казват мраволъви, защото идват предимно мравки. Като падне мравката в фунийката и животното я хваща, ако тя почне да се съпротивлява, да иска да излезе, хвърлят пясък с главичките си
Нека да видим сега, ако се боря малко, дали ще почне да хвърля. Не. Те може и да са празни къщичките. Но това са къщичките на ларвите на мраволъв в тази интересна сграда. Дойдохме вчера с Весето. Посрещна ни Тошко, който е живял 2 години тук. Дойде от Френска Гвиана. Той си прави докторска дисертация за едни малки пилета. Червеногъски казваме. Червенозадки, нещо такова като чинките. Едни черни, много интелигентни същества. И тъкмо той ще си върши неговата работа, аз моята. И ще ни показва интересни неща от острова. Чудихме се дали да си наемаме кола, не си наехме. Той с него ще ходя аз. Насам натам с нощи го поканихме. Правих морска храна, ще видите там с каритки с миди във видеото. И хапнахме, пинахме ромче, такова някакво местно гваделупско и кроихме планове за бъдещите изследвания. Почна да се изморявам вече и ни мравки ме нахапаха. То тук не е като във Френска Гвиана, няма толкова, но ето тук се бях заврял в тези кръставаци и ми изядаха краката. Само джапанките ето не ми изядаха. Тук събирам малко охлювчета, точно е такива места. Открити, може да събират интересни черупчици, да ви покажа. Това са млади екземпляри на някаква хатина, забрах точно кой вид. Но това са африкански видове. Поздрави за Ростислав Траянов, за Рости, който ги отглежда гигантските охлюви и охлюмани. Но това са внесени тук животни. Те по принцип се използват за храна, затова са ги внасяли. Това са ахатинки, черупки от ахатини. Инвазивен вид, който със сигурност влияе отрицателно върху местната крехка островна екосистема. Излязох от гората, защото се чуха 2 изстрела. Тук има подивели петли кокошки, банкивска кокошка и древосъци, ходят с малки пиленца, интересни са, но явно ги ловуват. Точно каза, че май няма лов тук, но чух 2 изстрела и се изнесох. Ето е просеката там, а тук съм в някакво много приятно кварталче на Гваделуп. Да, ето някакви табелки и имат много приятни домове хората тук. О, тук има някакво пиленце, което искам да го снимам. О, не, това е мишка. Плъх и от снимане се изморих. Искам да ви покажа тук къщичките, какви са пак в махалата и тези интересни ветрилообразни, ветрилото на пътешественика, което произхожда от Мадагаскар, но хората си ги гледат като декоративни, докато няма хора, да не ми се развика някой, че ги снимам. Но това е много приятно тук местенци, кварталче. Много показвам обстановката, защото може би ви е интересна. Ето, това представлява кварталчето и тук вижте, хората си гледат банани близо до малко участъче с джунгла, тук в Гранд Тер е по-малко. Ето и добре познатата папая. Тук буклуци си има, тук се изхвърлят някакви прости, тук има пиле горе и ето е хубавата джунгла. Намерих пролука в гората и ще вляза да взема проба, но няма много мравки. Тук са японки. Взема проба почвана за кари. Минават коли по пътя, ето вижте съвсем до пътя е джунглата. Обичам джунгла. Мирише на джибри от тези странни плодове. Много е палмички тук. Ето от тук взех почвената проба за акари. Ето тук, сред джибрите, е тази част от листната настилка, леко огнила, е богата на всякакви животинки. И в берлезе капаните слагат се и там се екстрахират. Трябва да я проуча тази горичка тук някой ден, но сега се изморих от хръсталак
Но джунглата е хубава тук. Малко на морето, за да видя дали има птици. Имах късмет. Точно тук зад мен, на лодката, има кафяв пеликан и 3 вида чапли имаше. Те поизлетяха. Но много готино. Пеликана си е полегнал тук. И е много спокойно на морето в момента. Разкошно е. Тук не е плаж. Вижте саргасовите водорасли. Иначе ги чистят по плажовете. Тошко разказваше вчера, че много сяра се излъчва, когато се разлагат и може да има дихателни проблеми. Някои вижте колко мухички се развиват в тях. Саргасови водорасли. Не съм виждал и това също е интересно. Но водорасло за биолога може да бъде много интересно на това екзотично място Гваделупа. Ще се пробвам да снимам пеликана. Разкошен пеликан, много хубав пеликан. Аз и него не съм го виждал като вид. Той е такъв дребен, по-маничък от нашите. И ловува като се спуща върху рибата, а не като нашите да заграждат рибата с огромните си човчища. Разкошен, полегнал се, там още не му пука. Голямо снимане. Разкошотика. Здравейте, приятели! Обръснах се всичко и след джунглата с Весето сме тук на плажа. В момента сме на газа. Е по-дълбоко, отколкото беше. Ох, ударих на някаква скала. Муркам се. Много е готино. Пълно е с рибки. Вчера имаше баракуда. Бяла каракудата, тип баракуда. Много интересна петниста. Тя е дребна каракудата. Около водораслите може да има интересни животинки там на тъмното. Да, на по-тъмната вода. Да минат по овците и тогава. Няма нищо тук. На скалите е по-интересно. Ще ви покажа една от опасните риби тук. Каракудата, баракудата. Петнисти са много интересни. Страх е от GoPro-то, затова така се осмелих и без GoPro. Искаше да ме хапе една скалички до брега. Изглеждат някакви отгоре. Хубава, бистра водичка, да. Но под водата е съвсем различно. Много са остри камъните обаче.
Да видим какво има тук. Ето там е като риф или скали, които заграждат някаква лагунка и затова тук ни идват големи акули. И това е един от най-хубавите плажове на Света Ана. Все пак снимах както, без да искам. Не. И така, с тюркоазената водичка, много хубаво. Има риби, каракуди, баракуди, каки има. Акули. Излизаме от водата и няма да тормозя толкова голко човече. Ето това е плажа с палмичките и с хората. Хубавото е тук, че има палми, кокосови на брега и се използва като чадър. Влизаш в кара, абсолютно широкоъгълна. Палмичките е предимство на плажа. Само че ти трябва да ме снимаш. Ето, чакаме Тошко за вечеря. Правя мидички с каритки тук и с лукче. Малко ще им нарежа. Снимай ми, само че съм по гащи. Не снимай гащите. Как нарязвам малко лукче и не на много ситно. Няма да е на ведро, за да може да се хапва и беконче. Също беконче, от това беконче ще нарежа в морската храна. И зехтинче имат. И много хубаво. Много е хубаво. Морска храничка, Карибско море, игуани и креоли. Днеска е събота, лудница е на плажа. Ето ги изкарите, сега да спущим. И хоп. Разкош ще стане. Тошко ще се оближи пръстите на краката. Много вкусно. Много вкусна гозбичка. Разбъркаме скаритките. Айде, бекончето сега ще сложа. И тук вижте какво има в хладилника сега. Сега тук има в камерата един от Ник, обаче той не е от Париж. Той е от Мартиника, май го произвеждат. Не знам, от Антилите. Както е традиционен. Не него обаче, купих някакъв днес, който е гваделупски ром. И ще го пробваме, вижте само градуса, нали? Ние се фукаме, че нашите силни ракии, това е 50 градуса, тръстикова ракия бял ром. Му казват. И така. Чущиците да покажа. Чущици пак хабанеро. Не можах една да ядам даже на обяд. Голямо зор. Ето тук си я държа в тази чашчица. Хабанерчето. Даже се чудя сега да ядам, че ми беше малко гадно на стомаха. Хайде беконче, да, беконче. Геконче. Дай да хвана един гекон. И да го нарежем. Да го нарежем. Плъст гекон, някоя игуана. Опс. Много хубав бекон. Много, тази сланина. Това сланина, кожичката му трудно са. Той това нощ не става. Той си е суров. Да. Не е суров, пушен е някакъв. Чай да го пробвам. Идеален бекон. Пробвай се той. Да. Който е назъбен. Това е за шопска салата по карибски по-защо имам. Трябва да се включа интернета, че Тошко да не ме пише. Айде и това. Главата е. Това е. Ще гозбата и стига толкова. Че много дълго стана. Видеото после може пак да се включим. Гледка от терасата да ви покажа. То вече слънцето залезе, но пак се вижда. Вижда се, тук не е спалната. А тук е
Чуват се джангърите. От тук се обикаля по пътя, наобратно и се отива на плажа. Морето е в тази посока назад. И това е гледката. От терасата ни. Сутринта една игуана тук ходише. Някакси от ромчето е брутален парлак. Тук се продължава да се готви манджата. Правим салатка. И това се казва, аз го кръстих, още от България, шопска салата по-карибски. Отпивам ромче и продължавам да ви разказвам. Има домати, краставици, едни малки симпатични бананчета. Това е манго, да? И краставици, и лучец. Ще сложа. Въпчай, че снимахте такова. Тия бананчета, снимахте малки бананчета. Няма. Надолу снимах. Как да кажа? Но то пък тук всичко се вижда. Ужас. Но няма да те пуща в интернет. Няма. Ужас. Ето гледайте манджичката, морска храничка. Като изври водичката. Ако имаш малко масалце, майонезка, то има зехтин. И разкош. Нещо го. Лукчи, мидички, скариди, свинско. Направо чудо. Никола манджа. И салата. Тут се разпада това манго. Чай да го тествам манго. Сега да направим фуд ревю. Много манго. Манго трябва да се отпи ромчето. Не става без ромче. Рома пак да кажа, че е ракия. Такава тръстикова. Отпиваме. Аз съм го разредил, че 50% ужас. 50 градуса ужас. Вау! Мангото е уникално. Опитай ли го? Ето как изглежда. Финалният продукт уникален. Много хубаво. Тук бекончето, пушеното с хлебчето. И това е. Това са морските хранички. Много вкусни. И чакаме Тошко да дойде. Хайде, Тоше, идвай. Идвай, че толкова не беше. Рома е свърши. Рома свърши, Тоше. Хайде. Как ще е свършил? Не 2 литра, но 1 литър. Литър ром. Ракия. Как се опаря тази на отваря се. Ето го ромче, ракийка тръстикова. Цъкат 50 градуса. Ще пробвам 50 градуса да отпиеме. Парвак от все едно дошъл от казана. Директно. Не може да се пие така. Много е. Беконче ще се взема. Хубаво беконче. Разкошче. Малко водичка, защото арома, че много концентриран. Малко.